Do you feel the vibe? Така хора, вече започнахме клип и челенджът, когато той да ни казва число и ние от дека да го паднем, вече играем един клип, той ме победи, но се развали заради шум и да. За сега 1-0 той каза, понеже няма го чувате, съжалявам за това. Не съм се насрал. Не. И бачма джаве. Не. Спам. Да. Защото този електровизор че ти го навръв газа. Мърсен. Гадняр. Бас. Добре, нареда. Абе няма да ма би хора, канал Витос няма би. Той също снява в този канал, знам, че с музика клипчетата. Омага, виж как ставаше от началото е. Мой срам. Не, обърках картите, шит! Рип, исках да пусна бомбарчето от другата, Рип. Мале. Не му дай на този дебелак мърсен. Сега е гъста. Този гомблингант много гаден е. Шит. Шаята. Да, 2-0. Ще спрем на пауза, хора, защото минава много време. Спирам. Покажа задта. Някакъв ми е писал Нюфит. Така.
Neka sam... Ей, този бомбър ще ти навръвга за начин. Голям гадняр. О, така го работим го. Няма да го вземеш никога. О, мага! Каква тарадада не е? Хора, вие не го чувате, ама знаеш как се филмарства. Значи после знаеш какво те чака? Изненада пълна жибри. Изненада пълна. Тарададада! Всички са бомбари. Това е хора, покаже. Бомбари, бомбари. Всички сме бомбари. Бомбари, бомбари. Не! And dance, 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 I got the feeling. Не! Да, моля се! Батка! Водиш по хуй? Ще не дадеш един хуй, който е козлодуй. Не! Тази моя пръста! Виж го, ще да ти взема колата! Върза ти на девица падене и хубави декори! Големи всичко! Бати тъпия дек! Ще изпробвам един. Аз ще пробвам един друг пък. Давай. Наби ми деми. Away, quick, so nasra. Nasra,
Теле? Трябва ли се? Аре, бичка! Да, то сигурно не го извади! Ще на маска курленска! То с голям нещастник е биси майката! Оп! Жената убива нещастник! Ко? Теди хили са кът... Теди хили са кът някаква мечка е. Същия. Да, бе, тя да чу. Пекли си, че. Без. Сега го пуснеш пак онзи черния мангал. Де му е ба майката? Се бъ... Де го е бъ... Не знам, бабо. Ей, то стига ни убие жената, този път е. Абе, виж го е, майка му мръсна! Роди ме! Роди ме, педерас! Не! Цяла игра не съм използвал! Един кирлив инферно кола. Един кирлив инферно. Абе! Това ще бъде за епизода. Статнат съм. Не съм начекале. Чао.